Здравейте отново с въпросите, които ни изпращате. Мартин Литов се интересува защо отборите в голямата си част са локализирани в Великобритания, защо Мерцедес не използва база в Германия, Алпин във Франция, Хаас в Штатите, Ферари в Италия, окей, те си остават, Алфа Таури също ще се мести и в Великобритания, а пък Ауди ще използва сегашната централа на Алфа Ромео. Причината за това голяма част от отборите да са концентрирани в Великобритания е свързана от една страна с историческите натрупвания, които има в Формула 1. Защото голяма част от настоящите отбори в Формула 1 проистичат от отбори, които са се състезавали в миналото в Формулата и по един или по друг начин те са били част от този спорт много преди, да речем, компания като Мерцедес да реши да се върне отново в автомобилния спорт. От друга страна, в Великобритания, в южната част на Англия, в така Нортхемптъншир, Оксфордшир, има изключително много специалисти, които са свързани с моторния спорт. Те са на много високо ниво, добре работещи хора, които всеки би искал да ангажира. Но голяма част от тези хора просто не биха искали да отидат примерно да работят в Хинвил в Швейцария или в Италия или където и да било другаде. Така че там има една много пряка историческа връзка. Над 30 000 души, между другото, са свързани с моторния спорт и в частност с Формула 1, именно в тази част на Великобритания. Така че тези наслагвания са довели до това, че концентрацията на отборите е там. От друга страна, пак връщайки се назад в годините, Мерцедес просто купи отбора на Браун. Това беше стария отбор на Хонда. Хонда пък го купиха от British American Tobacco, които пък преди това го купиха от Тирел. Така че тази база през годините преминава от едни в други ръце и там просто е запазено по един или по друг начин едно ангажиране на голяма част от хората, чието дядовци в някои случаи са работили в същия завод, само че той бил тогава част от друг отбор в формулата. По същия начин са и наслагванията при Рено. Нали? Окей, Алпин в момента работи и продължава да прави своите задвижващи системи във Франция, във Вири-Шатион около Париж, но самия автомобил и изграждането му се извършват в Енстън, там където нали, на времето беше отбора на Брайан Харт, след това стана Толеман с двигатели на Харт, след това беше Бенетон, Лучано Бенетон, цялата компания Бенетон купиха един готов отбор, който беше и доста силен в Формула 2, и след това и в Формула 1 участваха. После, преминавайки Бенетон в ръцете на Рено, станаха Рено, спомняте си след това продажбите, промяната на името, станаха и Лотус в един момент. Така че това са едни предприятия, които съществуват и които просто в момента се управляват от различни компании като собственост. По същия начин Red Bull, което е австрийска компания, купи отбора на Jaguar. Те преди това го бяха купили по така едно историческо развитие от Джеки Стюарт и така нататък. Това са стари отбори, които са преминавали от едни ръце в други. Сега, Ферари имаха също база в Великобритания в един период от време, когато Джон Барнард и беше конструктор. Сега всичко е концентрирано вече в Италия. Алфа Таури ще премести част от екипа в Великобритания, точно за да се възползва от пряката връзка, която има с Red Bull, с Милтън Кинс, защото там има добри експерти, има изключително пряка връзка в самите изследвания между автомобилите. Няма да се губи време за това да се разнасят едни части, едни модели от една точка на Европа в друга. Макларан, например, загубиха страшно много време в последните години. Дори чисто логистично, пренасяйки модела си, който изследваха за своя автомобил, до аеродинамичната тръба на Тойота в Кьон, тъй като тяхната вече беше много устаряла и те решиха, че по-добре там да работят в тунела на Тойота, отколкото в своя тунел. Това обаче водеше до загуба на време, на ресурси, на пари и каквото щете го наречете, така че те също тази връзка между Алфа Таури и Red Bull трябва да се засили. Много интересно това, което ще направи Ауди, защото Ауди взима наистина настоящия отбор на Алфа Ромео, но той се намира в Цюрих, т.е. в
Хинвил е в непосредствена близост до Цюрих. И тази връзка, която има между Германия и немска Швейцария, е много удобна, много добра. На времето, когато това беше базата на BMW за Обер в Формула 1, имаше много бързо и така постоянно преминаване на автомобили, на хора между Мюнхен и Цюрих. Марио Тайсен продължаваше, примерно, шефа на BMW, спортния шеф на BMW в една година, продължаваше да си живее в Мюнхен. Често пъти пътуваше с кола сутрин вечер, за да се прибира. Разбира се, оставаше и в Швейцария, така че там има някаква пряка връзка, но много отдавна назад в историята остават времената, в които всеки един отбор е свързан с някакъв производител в дадена конкретна страна. Така че Формула 1 постепенно някак си през годините изобщо се превърна в предимно британски спорт, защото някога, когато аз бях съвсем млад, си спомням, че той беше в много по-голяма част франкофонски, италиански в друга не по-малка степен спорт, отколкото британски. Имаше няколко центъра на влияние. Сега британците категорично доминират. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.